Добро утро, благодаря много. Радвам се да ви видя тук. Ще споделя екрана си. Вече го виждате, нали? Днес ще говоря върху неща като кой е авторът, датирането, мястото в канона на книгата Еклисиаст. А следващия път ще говоря за някои от темите. Не ги споменавам, но можете да ги видите в презентацията. Те са важни в книгата Еклисиаст. И някои от темите вероятно ще засегна днес, но следващия път ще говоря по-задълбочено за тях. Може би по-повърхностно ще говорим за някои от нещата, но следващият път ще задълбочим дискусията. Първо да споменем за автора на книгата Еклисиаст. Когато се вгледаме в книгата, първо се замисляме за рамката на книгата. Започваме с първа глава, първи стих, или според някой дори до първа глава, 11 стих, до края. Също края на книгата е част от рамката. Някои от нещата, които Еклисиаст казва в тази рамка, относно това кой е той, и накрая отново дава известна информация. А това, което се съдържа между тези крайни глави, първа глава, първи стих или 11 стих до 12 глава, това са думите на проповедника. Заглавието на книгата, името на книгата. Всъщност още нещо относно рамката и думите на проповедника. Някой казва, че това е един и същ човек. Първо пише в трето лице, а после в първо лице и накрая пак преминава в трето лице и така създава рамката. Повечето хора смятат, че някой друг е говорил за автора в тази рамка. Виждаме, че името на книгата на еврейски е Кохелет. Тази дума идва от глагола кахал, което означава събирам, сбирам. Интересното е, че тази форма, която е използвана на еврейски, е в женски род. Така че можем да я преведем като жена, която събира разни неща или хора. Или като жена, която е част от някакво събрание. Но като цяло виждаме, че проповедника е човек, който нарича себе си цар на Израел, цар на Давидов син. Той казва, наслаждавай се на живота със съпругата си, така че всички са съгласни, че авторът е мъж. Въпросът е, защо използва форма в женски род, за да говори за себе си. Хората смятат, че тези думи могат да се използват в женски род относно цялото събрание, за да не касае само един човек, но едно цяло събрание, и затова да е използвана формата в женски род. Този проповедник е човек, който говори в това събрание. Според други,
Той използва форма в женски род, защото е много стар и слаб. И си казва, аз съм се оприличил на някаква жена. Според други, оприличава това с жена, която ражда, отглежда деца. Така проповедникът ражда мъдрост и в такъв смисъл той възрастява хората. Други казват, че мъдрост в еврейската Библия, мъдростта в еврейската Библия обикновено е в женски род и подобно във връзка с това той говори за себе си в женски род. Има и други вероятности, не знаем точно какви, но както виждаме в книгата, всичко друго, което той говори за себе си, потвърждава, че той е мъж, а не жена. Относно преводите, превода Кохелет често се превежда като проповедник или еклесиаст. Такова е и заглавието на книгата. Заради тази дума събиране на гръцки еклесия, хората го виждат като проповедник в това събрание и така се и превежда проповедникът. Някъде се е преведено проповедникът. Книгата е написана в стил, поне първата глава, като завет във формата, която се среща в Близкия изток, дава информация в други форми, така се говори, аз съм царя в тази страна и след това тези царе говорят за добрите неща, които са направили, аз съм мощен, направил съм това, това и това. Еклесиаст започва по същият начин. Аз съм цар в Ерусалим. Но по-нататък той променя стила си, не продължава да говори за добрите неща, които е направил, но говори за някои трудни неща в живота. После говори, бях много мъдър. Това звучи, наподобява стила в Близкия изток. Но после пък каза, видях, че мъдростта донася много скръб. Може би стила наподобява стила на писания в съседните страни, но пък е и различен. Той не толкова възхвалява себе си, но по-скоро е критичен към това, което се случва в света. После поглеждаме какво се говори за него в първия стих. Думите на проповедника, Давидовия син, цар в Ерусалим. И в 12 стих пак говори за себе си. Аз, проповедникът, бях цар над Израил в Ерусалим. Много хора в древния свят са считали, че това е Соломон, че той е написал книгата. Не се казва, че е Соломон, но се казва, че е Давидовият син. Соломон е много мъдър човек. Възможно е да е Соломон, той е бил цар в Ерусалим. И се казва, че е цар на целия Израел. След Соломона страната се разделя на две и Давидовият син е бил само цар на Юда. Единственият цар, Давидов син, който е царувал на целия Израел, е Соломон. Не всички са съгласни с това.
В следващия слайд ще говоря за датировката на тая книга. Тя като че ли е по-нова от след Соломоново време е написана. И хората казват, че не е възможно да се говори за Соломон заради датировката на книгата. И дори в древната църква, в ранната църква, много хора не са били съгласни, че Соломон е написал, но считат, че е бил някой друг, който използва името на Соломон, за да й придаде някакъв авторитет. Според други, че става въпрос за друг Давидов син. Не е Соломон, но някой от по-нататъчните му наследници. Няма никакво доказателство, че това е така. Вероятно, никой не знае с точност. Третата опция, че това е някакъв мъдрец, някой друг, не много известен човек, но мъдрец, който е написал тези неща и използва името на Соломон, за да придаде на книгата авторитет, което по това време е било нещо обичайно. Сега може да не го считаме за много редно, но тогава е било обичайно някой да използва някакво велико име, за да придаде авторитет на книгата и да покаже, че тя е хубава. Четвърти вариант е, че тя не е написана от някакъв мъдрец, но че е дело на няколко мъдри хора, които са събрали писания и са оформили една книга. Било, че един мъдрец или няколко мъдри хора са написали, възможни са и двата варианта, но когато разгледаме книгата като цяло, тя е добре подредена, независимо кой точно е написал. Този, който я е събрал в едно, го е направил доста сполучливо, така че тя да звучи единно. Това е най-вероятно един човек е събрал информация от други. Относно датировката, вече споменахме, че самата книга предполага, че е от Соломон, но когато се гледаме в нея, еврейският звучи доста съвременен еврейски. 4-3 век някъде, а по времето на Соломон са се използвали други думи, други формулировки. Еврейския в книгата е доста по-съвременен от този във времето на Соломон. Нещо друго. Има доста дълги думи, доста думи от персийски език, заемки. Това също говори, че тя е написана по-късно, понеже персийското царство, от което Израел е част, това става по-късно. Така че това ни показва, че книгата не би могла да е написана по времето на Соломон. Също така има и думи от арамейски език, което по-късно се случва. Друг белег, че вероятно книгата е написана по-късно е, че има идеи от гръцката философия. Това се случва в един по-късен момент. Но обаче пък не откриваме гръцки заемки. Книгата на Исус син Сирахов, която е написана около 200-та година преди Христос, тя също е премъдростна книга, не е включена в Библията, но е отделна книга.
Там откриваме някои позовавания на Еклесиаст. Този човек, син Сирахов, вече е познавал книгата Еклесиаст. А книгата на Исус син Сирахов е написана 200-та година преди Христос, следователно Еклесиаст е по-древна. Вече споменах относно автора, че вероятно някои от идеите са по-стари, но самата книга е написана между 450-та и 200-та година преди Христос. Заради думите, езикът, който е използван, и заради позоваванията на Исус син Сирахов. И повечето учени считат, че вероятно това се е случило 5-4 век преди Христос. И една друга причина, поради която това е станало по-късно, почти всички учени са съгласни по този въпрос. Казва се, че е написана след изгнанието на Израел. По време на изгнанието, когато Израел е бил изселен от страната, тя била разрушена, храмът е бил разрушен и така нататък, животът се е променил до голяма степен за израелтяните, преживели са много труден период и всичко, в което са вярвали, всичко, на което са се надявали, е било унищожено. И тази книга по тая причина, вероятно, датира от това време след плена. Малко скептична, цинична относно всичко, което се случва, понеже животът, на който са се надявали, вече не е възможен. Вече нищо не е както е било преди. Ето защо погледът е критичен. Всичко, в което хората са вярвали, не се е случило по този начин. Когато погледне мястото и в канона, има дискусии относно включването и в канона. Дали тя трябва да бъде включена или не? Мисля, че повечето от вас познават книгата. Вглеждайки се в нея, вероятно ни става ясно защо са се водили тези дискусии. Понеже книгата е доста скептична, понякога дори цинична, относно доста неща, които се съдържат и в други части на Библията. По-късно ще поговорим за това, което става в книгата, но всички добри неща, които Бог извършва с хората си, помощта, която им оказва, не се чете за тези неща в книгата. Тя по-скоро критикува понякога дори тази критика е насочена към Бога и неговите дела, и дори се оспорва дали него го има или не. Поради тая причина са съществували доста дискусии дали тя да бъде включена в канона изобщо. И все пак тя е приета, понеже в периода на канонизацията са считали, че Соломон е авторът. Щом той е авторът, значи книгата е добра, понеже той е бил мъдър цар на Израел. И другата причина да я приемат е, че последната част от книгата, част от рамката, звучи по-позитивно относно нещата, които говори за Бог, религията и един вид коригира казаното преди това. И по тези причини са решили, че тя трябва да е част от канона. Тя е част от писанията. Стария Завет, имаме Тора, пророците и писанията. И тази книга принадлежи към писанията, Кетувим. Също съществува и друга част, Мегилот, свитъците.
Има пет книги, които са използвани, свързани с големите празненства и церемонии в на евреите, Песен на песните, Рут, Плач Еремиев, Еклесиаст и Естир. Тези книги са били четени по време на големите празненства, празници от еврейския календар. А Еклесиаст се е четял по време на празника на колибите Сакок, когато израелтяните е трябвало да си припомнят, че са били в Египет и Бог е бил много добър към Израел и те е трябвало да се събират всяка година, да си правят колиби от дървета, дървени клони, да живеят там и да си спомнят, че са били в пустинята и Бог е водил. И по време... Някои не са четели книгата точно по време на този празник, други хора въобще не са четяли и са четяла се по време на този празник, вероятно, защото той е критичен към случващото се. И един вид посланието и не дейте се съобразява толкова с този свят, но живейте ето така, както в момента живеете в тия колиби и вярвайте, че Бог ви води. Еклесиаст е доста критичен към нещата, които се случват в този свят. И един вид посланието е не се вкопчвайте толкова в това, което имате, защото то е много несигурно, а мислете за Бога и за това, което Той прави. И другата причина е, че във всички неща, които са се случвали, макар и трудни, и неща, които се сриват в света, въпреки тези неща, трябва да вярвате в Бога, защото отвъд, извън Него всичко е безсмислено и се срива. Това е едно от основните послания в книгата. Тя е част от премъдростната литература, като Йов, Псалми, Притчи и Песен на песните. Когато се вгледаме в премъдростната литература в съседните страни, виждаме същите, някои от същите теми, например в Месопотамия и в Египет, също така в Гърция. В Месопотамия виждаме, се натъкваме на епоса на Гилгамеш. Това е една дълга история, и където има доста сходства с библейските книги. Също така има една поема в този епос на Гилгамеш, което е почти същата като думите в девета глава от Еклесиаст. Първо ще прочета от Гилгамеш, а после ще сравня с Еклесиаст, девета глава, от 7 до 10 стих. Но първо ще спомена какво се казва в Гилгамеш. Нека да се напълни стомаха ти ден и нощ, всеки ден. Нека бъде празненство на радост, ден и нощ, танцувай, играй. И нека съпругата ти се радва в скута ти, защото това е съдбата на човечеството. Когато се вгледаме в Еклесиаст, 9 глава, от 7 до 10 стих, виждаме почти същите думи.
и ти яш хляба си с радост и пи виното си с весело сърце, защото Бог вече има благоволение към делата ти. Дрехите ти нека бъдат винаги бели и мирода не липсва от главата ти. Радвай се на живота с жената, която си възлюбил през всички дни на суетния си живот, които са ти дадени под слънцето, през всичките дни на твоята суета, защото това е делът ти в живота и в труда ти, с който се трудиш под слънцето. Всичко, което намери ръката ти да прави според силата ти, направи го, защото няма нито работа, нито замисъл, нито знание, нито мъдрост в гроба, където отиваш. Много от фразите, използвани тук, са почти същите, като в Гилгамеш. Говори се за смъртта, живота. Каквото и да правим, и смъртта ще дойде. В Гилгамеш е следваща стъпка в живота, как да се научиш как да живееш, докато при Еклисиаст той вече е стар човек и дава съвети от тази гледна точка. Дава съвет да се радваш, да вършиш добро след всичко, което вече е преживял, и той гледа назад и дава тези съвети. Докато Гилгамеш те първа предстои да преживее тези неща в живота. Книгите в Месопотамия и Египет са доста по-стари от тази на Еклисиаст. Те датират от 3000-та година преди Христос. Вероятно, Еклисиаст е бил запознат с тези книги и истории, не знаем с точност, но поне те са съществували и са споделили същите идеи. Също, както беше Сиов, има идеи от Близкия изток. Споменават се въпроси за живота, за смъртта, за несправедливостта. Общи идеи съществуват с тези в Еклисиаст. Също и в гръцката философия някои от темите, засегнати там, откриваме в Еклисиаст, като тези за щастието, смисъл на живота, как да живеем като добри хора, добре. Когато се вгледаме в премъдростната литература в Стария Завет, тези слайдове ги използвах във връзка и с книгата Йов, което също принадлежи към премъдростната литература, но нека пак да ги погледнем и да видим какво се случва. Виждаме, че премъдростната литература се различава от останалите книги и съществува малък интерес към великите спасителни дела на Бога, за които пишат Тора и пророците. Също има малък интерес към Израел като народ и към неговата история. Както в Йов, така и в Еклисиаст откриваме тези неща. Поставят се въпроси относно житейските проблеми, като смисъл на страданията, неравенството, смъртта, защо неправедните благоденстват. Тези теми са засегнати в Еклисиаст. Това е нещо типично за премъдростната литература. Стария Завет. Другото нещо е стремежът към правилно устройване на живота и разбиране за това как човеците трябва да живеят пред Бога. Това е нещо, което откриваме и в Еклисиаст. Голям интерес съществува към универсалните човешки преживявания, които имат отношение към всички хора, не само към вярващите в Яхве. Това откриваме и в Еклисиаст. Другото нещо е радост в съзерцанието на творението и на Бога като творец. Това е нещо, което можем да открием и в другите премъдростни книги на моменти. В Еклисиаст то по-скептично. Той не пише за това колко велик
Колко и голямо е Божието творение, но в първата глава виждаме как той говори, че всичко продължава да се развива, повтаря се едно и също, слънцето изгрява и залязва, всичко се повтаря. Вместо да казва нещо, да величае творението, той казва, че самото творение е доста изморително, защото всичко се повтаря отново и отново по един и същи начин. В други части на премъдростната литература има тенденция към противопоставяне на положителни и отрицателни персонажи и качества, като мъдрите и безумните, усърдните и мързеливите, праведните и нечестивите, разумните и глупавите. Това се забелязва в Еклесиаст. Той доста говори за тези разлики между хората. Но когато се вгледаме в другите премъдростни книги, се казва, че мъдростта е по-добра от глупостта, по-добре да си усърден, отколкото мързелив, трябва да си праведен, а не нечестив. И също, в Еклесиаст виждаме как той е скептичен относно всичко и казва, че да, може би е по-добре да се случва така, обаче в света аз откривам, че дори да си по-мъдър или по-праведен, те имаш същата съдба като безумните, като нечестивите и дори още по-зле. Също нещо друго характерно за премъдростната литература. По различни начини се поднася мъдростта, посредством поговорки, наставления, притчи, истории, азбучен акростих, също чрез числа. Има различни начини, по които се представя мъдростта. Същото виждаме и в книгата Еклесиаст. Той използва различни похвати, но не всички възможни похвати. Той ги събира в една цялостна творба. Когато погледнем и останалите книги, които са близки до нея, притчи, Йов и Еклесиаст, разбира се, виждаме някои прилики, неща, които вече споменах за премъдростната литература. Тя е част от премъдростната литература и всички тези три книги имат доста прилики, вече ги споменах, доста от тези неща, но съществуват и различия между тях. Когато се вгледаме в притчи, тя е доста по-положително звучаща. По-добре е да си мъдър, отколкото глупав. Ако вършиш добро, ти си праведен и ще бъдеш възнаграден. Така че не бъди глупав, не бъди лош. Доста се говори за това, че ако си добър, ще бъде добре за теб. Когато погледнем Еклесиаст, той е доста по-скептичен, циничен. Всички неща, които се казват в притчи, той е скептичен спрямо тях, защото той вижда, че мъдрите имат същата съдба като глупавите, праведните също страдат, докато нечестивите изобщо не страдат. Така че всичко онова, което е положително разгледано в притчи, Еклесиаст подлага на съмнение и казва, че всъщност нещата се случват по по-различен начин, отколкото си мислим. Докато в Йов също доста неща той подлага на съмнение, защото страда и се казва, защо този праведник страда. Това са сходни въпроси с тези поставени в Еклесиаст, свързани с нашето съществуване.
Йов говори с Бога със собствения си живот, докато Еклесиаста гледа отстрани като наблюдател и коментира това, което се случва в живота. Друга разлика е, че Йов говори с Бога и Бог му отговаря, докато в Еклесиаста съществува дистанция. Еклесиаст говори за Бога, но не към Бога и не виждаме да има Божий отговор най-накрая в книгата. Мисля, че сега е добре да имаме 5 минут на почивка и ще се видим след това. И така, нека да имаме тази 5-минутна почивка, даже може да е малко по-голяма. Ще започнем отново в без 10, така че точно в без 10 ви очакваме отново и тогава ще възобновим запис. Приятна почивка! Yeah, thank you. About interpretations. Относно интерпретациите на Еклесиаст, понеже книгата е доста сложна, с много идеи, различни идеи, е скептична, цинична относно всичко случващо се, дори понякога относно Бога и религията. Има доста интерпретации. Когато се гледаме първо, погледнем към древната църква, виждаме, че те са се опитвали да открият положителната страна на книгата. А не толкова да се вглеждат в критичната й страна, или пък са се опитвали да я обяснят като критикуване на света. И един вид хората да се обърнат към църквата, където съществува смисъл в живота. Еклесиаст е като Христос. Той също е син Давидов, цар на Израел. И някой, който събира хората. И това е неговата църква. Той събира хората в своята църква. Те са гледали на Еклесиаст като пример или като личност, която е наподобява Христос. Други казват, че става въпрос за правилното поведение в църквата. Не един вид дава ни наставления, издига ума ни над сетивното и ни издига над сетивното и ни учи как да бъдем добри християни, да не гледаме на онова, което се случва в света и да не бъдем част от този свят, но да сме по-критични към него, да се научим онова, кое е истинско и кое е истински важно и в такъв смисъл да се приближим към Бога. Според други, книгата е посветена на истинското познание. Когато се вгледаме в мненията на съвременните учени, интерпретациите са още по-различни. Някои казват, че Еклесиаст е изпълнена с двусмислици и противоречия и намирането на единен и определен смисъл е напълно невъзможно, почти невъзможно. Има доста парадокси, противоречия, така че цялата книга, всеки път, когато си кажеш нещо е наред, отново той го критикува постоянно. И така, че няма едно единно значение. Други казват, че светът е към края си. Той не е толкова театър на абсурда, колкото арена на Божията тайна. Велика е тайната на вярата.
Древната, ранната църква е казвал нещо подобно. Дори когато си мислиш, че всичко е абсурдно и виждаш тези неща да се случват в света и си мислиш, че всичко е театър на абсурда, всъщност нещата не стоят точно така. Светът е арена на Божията тайна. Бог действа в този свят. Не знаем как. Но въпреки всичките парадокси, двусмислици, противоречия, които виждаме в този свят, Бог е над всичко. Той е много над нещата, които ние знаем. И това е мистерия. И това ни дава вяра, която вяра самата, тя е мистерия. Трето мнение, че това е критика на секуларизма и секуларизираната религия. Еклесиаст е скептичен, критичен. Не бива да се вглеждаме точно в тази скептичност. Той е критичен спрямо всички хора, които считат, че самите те могат да открият смисъл в живота, които си казват, ние може да си създадем своя собствена религия. Такъв смисъл той е критичен. Спрямо хората, които смятат, че сами могат да открият смисъл в света. Той критикува всички тези форми на човешка мъдрост и казва всякакъв смисъл, който вие може да намерите, винаги може да се случи нещо различно. И в такъв смисъл той критикува секуларизираната религия. Според четвърто мнение, той е доста скептичен дори по отношение на Бога и вярата. И е толкова скептичен, че направо това прави, поставя под съмнение абсолютно всичко, дори вярата и Бога. Според пето мнение, Еклесиаст насочва вниманието към Бога, към Христос и по този начин преодолява суетата. Подобно на ранната църква, той открива във всичко, което се случва смисъл, като насочва вниманието към Бога и Христос. В света всичко е суета, всичко е напразно, но в Христос то придобива смисъл и всичко е в Божиите ръце. Нещо друго, което не включих тук, но открих в последствие. Някой казва, че Еклесиаст е много гневен на Бога и счита, че всичко, което се случва в света като разрушително и е гневен спрямо Бога и пита защо всичко това се случва. Какъв е смисълът? Но в крайна сметка той се успокоява и намира мир с Бога. Когато се вгледаме в структурата на книгата, вече казах, че съществува тъй наречена рамка, където се говори в трето лице относно думите на Еклесиаст. Тази рамка започва от първи стих, първа глава, или от първи до 11 стих на първа глава. Има различни мнения по въпроса. Според някой е само първи стих, където се говори за проповедника, където се казва думите на проповедника, Давидовият син, цар в Ерусалим. Счита, че това е рамката, след което започват думите на Еклесиаст, на самия проповедник. Според други, рамката е до стих 11 стих, защото в първи стих
След първи стих Еклесиаст започва да говори за себе си. Казва, аз проповедникът бях цар в Ерусалим. Първите 11 стиха са рамката. И в тези 11 стиха съдържанието на книгата вече е споменато, как всичко е толкова суетно, изморително, повтаря се отново и отново и така нататък. Ще се вгледаме в тези стихове по-късно, но съществуват тези две възможности. Според различни учени, които имат различни мнения относно това дали само първия стих е рамката или 11-ти. Всички са съгласни, че краят на тази рамка е 12-та глава от 9 до 13 стих. Там се говори за думите на проповедника, след което някой говори в трето лице за него, какво той е вярвал, какво е правил. И в известен смисъл звучи малко по-хармония с старозаветните вярвания, сравнено с предходната част. Когато се вгледаме във втория стих, той повтаря 12 глава, 8 стих. Това е известния стих, суета на суетите, всичко е суета. Проповедника започва с тези думи и завършва с тях. Всичко това, което казва, започва и приключва с тези думи. Суета на суетите. Трябва да имаме предвид това, когато четем книгата. Когато разгледаме останалата част на книгата, от първа глава, трети стих до края на книгата, 12 глава, 8 стих, хората се опитват да разделят тази част, там, където говори проповедника. Първата, някои от учените казват, че можем да открием два големи дяла от по 111 стиха. От първа глава, първи стих до 6, 9 стих и от 6 глава, 10 до края. Когато казваме, че има 111 стиха, всъщност общото съдържание 222. Съществуват идеи относно числата, изреченията, които могат да бъдат преброени, стихове, номера. Всички еврейски думи са свързани с числа, защото всяка буква от азбуката има специално число, с което е свързана. И когато погледнеш думата суета, тя има към нея специално число. Има евреи, също християнски учени, които гледат на всички тези числа в Библията, как те могат да бъдат свързани с различни думи и как могат да бъдат разделени книгите, стиховете, как можем да преброим числата на азбуката, свързани с азбуката и какво послание можем да открием. Това звучи твърде сложно. Не вярвам, че нещата стоят точно така, както те си мислят, понеже може да направим и друго разделение на стиховете и така нататък. Но в някои преводи
използват тези възгледи, за да разделят текста на части. Според други, книгата е разделена на четири основни части. Казва, че има въведение, автобиографично въведение. После следва Соломоново търсене на смисъл в живота, след което търсенето продължава и накрая мъдрият съвет на Кохелот или на проповедника. Според други има размишления, после етика, отново размишления и отново етика. Според други съществуват 12 части. Твърде фрагментирани части. Някои също ясти се само два стиха с една и съща тема. И после следва друга тема. Много хора казват, че едно добро разделяне дори е невъзможно, защото има толкова теми, че не е възможно да се направи истинско разделяне на книгата на части. Тъй като се повтарят някои от темите в началото, той говори за справедливостта и несправедливостта, после тази тема се повтаря, същото е и с мъдростта. В цялата книга се споменават неща за мъдростта, за богатите и бедните също се говори в различни части на книгата. И книгата е като съдържанието е свързано с кръговрата на живота. Всичко се повтаря отново и отново. Мъдростта е трудно постижима, понякога безсмислена. Той отново споменава за мъдростта, после за безсмислието на мъдростта, говори за мъдрите, понякога говори положително, после критикува. Всички тези неща се повтарят отново, поради което е невъзможно да се направи добра подялба на книгата. Самата аз се опитвам да си направя подялба, обаче ми е трудно да го направя, тъй като виждам как се повтарят нещата и мисля, че това е нарочно. Да се покаже, че както в живота всичко се повтаря, така и в книгата. И подобно мислене е част от съдържанието. И така е, просто така е написана книгата. Съществува доста противоречия в книгата Еклесиаст. Понякога те са реални, а друг път изглеждат като противоречия, но може би не са. Някои хора казват, че поради противоречията вероятно има повече от един автор на книгата. Понеже ако беше само един автор, не биха съществували противоречия. Според други, това са просто парадокси и самите противоречия са част от самото послание, понеже ако се вгледаме по-задълбочено, всъщност няма противоречия. Дори да си мислим, че има противоречие, по-късно откриваме, че не е точно така. Това е част от самото послание. Тези противоречия са част от посланието. Ще спомена някой от тях. Разбира се, съществуват повече. Ето тук виждаме, например, от първа и втора глава.
Първа глава, 16 стих. Ето, станах велик и съм умножил мъдростта си повече от всички, които са били преди мен в Ерусалим. Да, сърцето ми е имало голям опит, мъдрост и знание. После казва, всичко това опитах чрез мъдростта. Казах, ще бъда мъдър, но мъдростта се отдалечи от мене. Той притежавал много мъдрост, голяма мъдрост и знание, но по-късно казва, не, мъдростта се отдалечи от мен. Можете да видите, че това не е толкова противоречие, колкото става въпрос за това, дори да си мислиш, че си мъдър, по-късно разбираш, че всички, цялата тая човешка мъдрост не е реална, не е истинска. Виждаш, че не си в крайна сметка толкова мъдър, колкото си си мислил. Друго противоречие виждаме в 7 глава и 8 глава. По-полезна е печалта от смеха, защото от натъжеността на лицето сърчето се развеселява. По-късно казва, затова аз похвалих веселбата, защото за човека няма по-добро под слънцето, освен да еде, да пие и да се весели. Понякога той казва, че е по-добре да имаш печал, обаче после пък казва да се веселиш. По-късно ще говоря за радостта в Еклисиаст. Друго противоречие, 7 и 9 глава, и денят на смъртта е повече от деня на раждането. А после в 9 глава казва, защото за онзи, който общува с всички живи, има надежда, понеже живо куче струва повече от мъртъв лъв. В известен смисъл е по-добре да си мъртъв, защото не ставаш свидетел на всички трудни неща в живота повече, но пък по-късно казва, че е по-добре да си жив, по-добре е да си живо куче, отколкото мъртъв лъв. По-късно ще се спрем на тези неща, когато говорим за живота и смъртта в Еклисиаст. Друго противоречие са известните думи суета на суетите, казва проповедникът, суета на суетите, всичко е суета. И по-късно, иди, яш хляба си с радост и пи виното си с весело сърце, защото Бог вече има благоволение към делата ти. Всичко е безсмислено в живота, но от друга страна, Бог ти дава възможността да се радваш. Ще се спрем по-късно на тези неща, но виждаме как има доста парадокси и противоречия в книгата и те не са случайно допуснати. И когато после дълбочено прочетеш книгата, откриваш как някои неща изглеждат като противоречия, но не са. В книгата виждаме как много думи се повтарят отново и отново. Както вече казах, много е трудно да разделим книгата на части, понеже всичко се повтаря. Същото е и по отношение на думите, които се повтарят много пъти в книгата, понякога в еднакъв смисъл, друг път в различен, но се повтарят нееднократно. Това ви помага да осмислите случващото се. Но пък също така озадачава хората. Когато отново виждаш същата тема, трябва да си припомниш какво преди това е казал по въпроса и какъв е смисълът. Думи, които често се повтарят в книгата са Бог, суета, под слънцето, вървя, ходя. Доста често ги използва, също използва виждам, опитвам, преживявам. И говори за нещо,
после добавя, видях това и това да се случва. Или виждам това и това да се случва и после продължава с нова тема. Доста често наблюдаваме това в книгата. Други книги са знам, познание, мъдрост, глупак, сърце. Когато говори за вътрешното аз на хората, в сърцето си си мислех относно труда. Тази тема се повтаря отново и отново, че всичко, което хората трябва да вършат на тази земя, е тежък труд. Време, зло, несправедливост, праведен съд, добър, радост и наслада. Това са все думи, които се повтарят много пъти. Ще поговоря за някои от тези теми, които можем да открием в Еклесиаст. И ще видим отново как думите се повтарят нееднократно. Това ще покрием следващия семинар. Сега ще се спра само на темата със суетата, а другите нищо ново под слънцето, царе и управители, несправедливост, радост, мъдрост, богатство, притежания, смърт, служене на Бога. Всички тези теми ще разгледаме на следващия семинар. Сега ще се спрем само на думата суета, на темата за суетата, понеже това е най-важната тема в книгата. С това започва и завършва книгата. Думата суета на еврейски е хевел. В книгата Еклесиаст тя се среща 36 пъти. Значи е наистина важна дума за книгата. В останалата част от Стария Завет се среща около 40 пъти. Значи половината и употреби са в книгата Еклесиаст. Много често в Еклесиаст тя е в комбинация с гонене на вятъра, суета, пара, безсмислие, абсурд. Превода й е суета или пара, гонене на вятъра, безсмислие. Някои хора използват превода безсмислие, но ако се вгледате по-внимателно в книгата, нещата, които той казва, за които говори, не са толкова безсмислени, колкото абсурдни. Да, нещата, които се случват, са абсурдни, неща, които идват и заминават. Когато се вгледаме в останалите старозаветни книги, думата се използва по отношение на идолите. Само Бог е Бог, а всички божества на останалите народи са само идоли, те са нищо. Това е смисъла на тая дума. Всъщност едно нищо, защото идолите са нищо. Също така е използвана в случаите, когато хората търсят помощ от други хора, а не от Бога. Молят царя на Египет да им помоли, а не се молят на Бога за помощ. Това е смисъла на думата. Всъщност, помощта на хората се равнява на нищо, защото трябва да се уповаваме на Бога. Също така е, тази дума е свързана с неща, които търсим от хората.
Хората могат да мислят много неща, но всъщност Бог е единственият, който може да подейства, да подреди нещата. Всичките мисли и идеи, които ние имаме, се равняват на нищо, когато ги погледнем през Божиите очи. Това е смисъла на думата. Тя всъщност означава, се използва за неща, които са нищожни. Равняват се на нищо. Авел, синът на Адам и Ева, неговото име е със същото значение. Хевел. Същата дума обозначава името му. То е едно нищо. Интересно е, че са му дали точно това име. Когато Каин се е родил и виждаме как един нов, силен човек идва на земята и има радост, идва Авел и му дава точно това име Хевел, нищо. И виждаме как живота му е много кратък. Разбира се, това не се е знаело преди това. Но това ни дава да разберем как хората са нищо. Човешката природа е нищо, погледната през Божиите очи. Ние сме на тази земя за кратко време. Това е едно нищо. Нищо не остава вечно. Само Той е вечен. Той е там за нас, за тези хора, за нас. Той иска да ни спаси. Ние сме нищо, но все пак Бог ни дава своята любов и ни спасява. Тази тема за суетата е много важна. Книгата започва с нея и завършва с нея. В първа глава, втори стих на еврейски, този стих се състои от 8 думи, суета на суетите, като 5 от думите всъщност се състоят от тая дума суета. Нещата, които той казва относно суетата в книгата, виждаме, че труда, тежкият труд е суета. Защото дните ни са пълни с мъка, няма почивка през нощта. Това предизвиква завист. И понякога не знаеш какво ще се случи с плодовете на труда ти. Какво ще стане след смъртта ти. Всичко ще бъде загубено. Всичко това е суета. Да се трудиш с мъдрост и знание. Също е суета. Защото ти го правиш, но когато умреш, някой друг ще го наследи и ти не знаеш какво той ще направи с него. Може да е нещо нередно. Това е също суета. Грешника трябва да се труди, за да даде това на някой, който е угоден на Бога. Добре е хората да се трудят, така че някой добър човек да наследи плода на труда им, но и това е суета. Също е суета да се трудиш сам, без роднини и никога да нямаш достатъчно. И този, който обича парите и изобилието, никога няма да се насити. Всички тези неща, които правиш, за да имаш по-добър живот на този свят и непрестанно работиш, искаш да придобиваш повече и повече, всичко това е суета. Друго нещо, което е суета, дори да имаш всичко, което пожелаеш, понеже Бог ти го е дал, но той ти го дава, но нямаш възможност да се възползваш от него. Това също е суета. Веселбата,
също е суета, понеже тя много бързо преминава. Да си мъдър е суета, защото никога не знаеш всичко и ако си мислиш, че си разбрал нещо, по-късно разбираш, че то не е така. И ако си мъдър, имаш много тъга, защото виждаш всички проблеми в света, виждаш суетата и това те разстройва. Така че да бъдеш мъдър е суета. Друг проблем, че съдбата на хората е подобна на съдбата на животните. Ще се спрем по-късно на това, но хората умират и животните умират. И ние не знаем какво става след това, казва той. Също това е суета. Ако частта на праведните е по-лоша или от тази на нечестивите, може да си много добър и мъдър човек, но имаш същата участ като неправедните. Популярността на царете, на водачите също е суета. Много бързо отминава. Изобилието на думите и сънищата. Може да говориш много, но какво всъщност казваш? Това е суета. Животът ти е суета, понеже преминава много бързо. Песента на глупеца е суета. Идещите дни също са суета, защото животът ти е кратък. Може да се надяваш на много добри дни, но нещата се... случва се нещо и животът ти приключва. Това е суета. Дори младостта и юношеството със суета. Може би се чувстваш добре и силен, докато си млад, но всичко това ще отмине бързо. Така че, ако се вгледате в това, което той казва, много неща, които според хората са хубави, добри, той казва, ако се вгледаш по-добре, ще разбереш, че всъщност всичко бързо отминава. Дори ако си по-мъдър и си по-добре от другите, ще те сполети същата участ като нечестивите. Каквото и да си мислиш или да искаш, ще отмине бързо. И защо всъщност ти трябва? Суета, абсурд са думите, които може да използваме по отношение на това, което се случва в този свят. Доста, тази книга звучи доста тъжно, но също така ни дава, разглежда и други въпроси. Говори за радостта. Ще се спрем също на това какво е мястото на Бога в тази книга, но това ще бъде следващия път. За сега ще приключим с информацията, този семинар. Най-важните думи, които той използва. Най-важната дума е суета, абсурдността на живота. Следващия път ще разгледаме по-подробно различните теми, които засяга. И ще видим дали може да достигнем до някои изводи за начина, по който той говори за суетата. Ако имате някакви въпроси... Да, наистина сега е време за въпроси. Към участниците. Имате ли въпроси? Дайте знак. Може да ги зададете. Може би сте стигнали до извода, че е суетно да питате, което в духа на книгата съвсем няма да е изненадващо. Мисля, че Еклесиаст би преценил, че вашите въпроси са абсолютно суета, гонена на вятъра, като пара, която преминава. Истината е, че ние се палим за много неща, дори тогава, когато дискутираме богословски въпроси и след като ни премине, разбираме, че просто наистина не е имало много, много голям смисъл, защото макар и да претендираме, че схващаме логиката на нещата, тя в крайна сметка ни убягва. И собственият ни живот е едно много красноречиво доказателство за това. Въпроси? Да, Ласло.
Какво значи азбучният акростих? Азбучният акростих. Въпросът е какво означава азбучният акростих? In the Bible poems, for example, that they start with the A from the... В Библията има някои проблеми разсегнати. Това, те са, започват с първите букви от азбуката, първата, втората и така нататък. Това виждаме в псалми. Първият псалм започва с буквата А, втория с Б, с В и така нататък, докато се стигне до последната буква от азбуката. В старобългарската литература има също така азбучен акростих. Това е така наречената азбучна молитва, която започва с поредните букви на азбуката. Така че това е познат прием не само в еврейската литература и в останалите литератури. Благодаря. Благодаря. Други въпроси? Други въпроси или изказвания? Ако смятате, че нещо е важно да бъде добавено на този етап, както стана ясно, самите теми или самото съдържание на книгата ще бъде разисквано в дълбочина следващия път. Затова е много важно да си прочетете цялата книга отново. Ако не сте го направили, ви приканвам да го направите, както сторихме това с книгата Йов. Знам, че много пъти сме чели тази книга, но опитайте се да я прочетете отново. И ако разполагате с друг превод извън този, с който сте се борили твърде често, използвайте го. Това помага да се концентрирате върху думите, тъй като няма да може да ги предскажете толкова точно, колкото сте свикнали. Така че, примерно, вземете новия превод, прочетете книгата, използвайки него. Това ще ви помогне малко повече да се съсредоточите върху съдържанието, очите ви да не бягат върху думите, които са ви толкова познати, а като ги познаваме, дали наистина ги разбираме, това е другия сериозен въпрос. Всичко звучи много познато, но защо е така? Други въпроси имате ли? Ако няма, аз искам да благодаря на Фока. И пак казвам, прочетете си книгата, за да можете да сте готови с повече въпроси. Тъй като следващия път, след края на нейното представяне, се надявам да имаме една определена дискусия. Много ми хареса тази илюстрация на трите гледни точки към мъдростта. Притчи, в което всичко е премерено и претеглено, получаваш това, което си заслужил, няма отклонение от този принцип, това е конвенционалната мъдрост. Ако живееш благочестиво, Господ ще те възнагради, ако си нечестив, Господ ще те накаже. При Йов нещата са по съвсем друг начин. Там Бог е поставен по-скоро на съд от самия Йов, но все пак диалога се случва, докато при Еклесиаст наистина имаме един много скептичен наблюдател, който по-скоро ни приканва наистина да претеглим стойността на това, което ни заобикаля. И ако погледнем по този начин на тази книга, нека наистина претеглим действителната стойност на това, което ни заобикаля, тя няма да звучи нито толкова негативно, нито толкова скептично, нито толкова безнадежно, защото когато обективно претеглим всичко това, което ни заобикаля, не ни остава кой знае каква друга алтернатива, освен Бог, който е смисъла на всичко съществуващо. Но, пак казвам, нека да се опитаме да прочетем книгата отново и следващия път нека да сме готови да участваме в една по-задълбочена дискусия по отношение на темите, които ще се засегнат отвъд темата за суетата, с която започва и завършва същинската част на тази книга «Извън рамката». Благодаря на всички за участието и ви желая много приятен ден, благословен ден и благословени благослужения на всички църкви в Ловеч, в Добрич и където и да се намирате.
пак казвам, до един час записаната версия на първата част на семинара ще бъде на разположение в официалния YouTube канал на нашата църква, както и в Facebook страницата на Методистската църква във Варна и на Методистската църква в България. Желая ви приятен ден!